напитки, подходящи за хора с инсулинова резистентност или за тези, които се хранят здравословно и диетично. Необходими са ни 180 грама бадемово брашно, 50 грама хуск, едно пакетче бак пулвер, 4 белтъка, като към тях прибавяме малко оцет. Към сухите съставки първо добавяме сол, след което и яйцата, белтъците с оцет. Разбъркваме. Добавяме и 200 мл топла вода, като разбъркваме отново. Делим сместа на 6 равни части. Оформяме от тях топчета. Намазваме ги с жълтък. Поръсваме ги с сусан и печем на 180 градуса за 30 минути.